Сега искам да призная нещо лично. Аз съм антиваксър. По-наблюдателните са се досетили сами, с другите обяснявам. Антиваксър съм. И затова стоя е така. Така като съм се фанал, никой не мога да ме изненада и да ми шибне някоя ваксина в рамото. Искам да кажа на генерал Мутафчийски, че това, което прави, е уникално за България. Обаче му трябва вокален педагог. Повярвай ми, генерал, имам огромен опит. Трябва да поработиш върху орнаментиката на гласа, когато съобщаваш броя на заразените. Гласът трябва да е в по-минорната гама.